Вижте, днес ще показвам нашите градинките и отгоре тук дърветата и рибови дървета и крушеви дървета. Да, всичко. И също люляви дървета. Еми, нека да започваме с това видео. Така, тук имам оградка, т.е. порта за това, за сега е двора. Чакайте на сянка, че е много горещо днеска. Тук има, вижте, тук има една елхичка. Тук някакви... Това видео ще бъде кратко. Айде да кажем няколко минутки. 5-3. Ето така, това е роза, червена роза. Тук някакво хляще с цветенца. Това е храста от Майнкрафт, от онази гора, но не знам Майнкрафт много, но иначе си знам неща. То е от онази, викам и безцветната гора такава, от Майнкрафт. То е някакво храстче, защото е безцветно такова. Червено има и от цвета на безцветната гора. Там дет се среща едно дет не може да го убиш, защото там има на дърветата едни оранжеви неща, прашинки или какво беше там, дет не може да го убиеш. И трябва да го гледаш, защото и няма да те бие. Така, тук имам роза, ма не е поникнала, де. Тоест, или... Да. Тук още една роза, червена ли, розова ли? Да, тази е розова. Тази беше бялата, но преди беше бяла, де. Така. Тоест бяла е, да. Мисля. Тук имам пак безцветно такова дървче, т.е. борче, мъничко. Такова от безцветната гора. Така ги наричам, защото вижте безцветно такова. Безцветно. Така. И... Това е някакво... тези заешки ушички много ги обичам. Тоест, много са хубави. Направо може да си правите като зайчета такива. И вие, ако имате градинка, би трябвало да имате такива. Тук това борче много боде. Като се докосна даже с дълго долнище боде. Знам, облякал съм си дълго долнище, защото... Първо мислех, че ще е студено навън, но то се е оказало топло и не ми се преоблича. Тук имам още заешки ушенца, такива. Тук това е нещо си. И това е нещо си. Тук още такива и още заешки ушенца. Тук имам ето тези, които пчеличките се събират от тях. Медец такова, т.е. прашец или какво. Изправят мед. Тук имам ето това дърво, което се нарича фламинго. Ето го, много кръго такова. Тук роза пак. Ето такава розовичка такава. Тук цветенца. Тук ето така. Тук имам още една роза, дето е по-светло розова. И тук има ягоди, да. Ягоди. Ето ги много ягодки. Ама не са пораснали. Има някои пораснали.
Ей, тук нашата Лиля, т.е. моята братовчетка Лили скача на батута. Така, това е костенурка. О, гущерче! Вижте го, вижте го! О, гущерче! Вижте го, сладко. А чакай. О! Виждате ли го? Чакай, че... Ето го. Мушна се под заек. Видяхте ли го? Знам, сигурно няма да се види, защото съм на слънце. Абе, не знам, при мен не се вижда, но при вас не знам дали ще се види. Така, тук имаме цветенца. Ето тук имаме цветя в гуми, т.е. гумите са за ксии. И ето това жълтото май беше на братовчетка ми Лилия, пък това зеленото е моето. Моето е на братовчетка ми Лилия е по-пораснал де. Тук имаме цветя. И ето това е ябълково дърво. Ето го. Така, тук е го батута. Под батута. Ето го. Така. Тук имаме ето това и има дърва. Ето тук имам някаква количка с топки. Ето тари топки, лък, пистолети, там. Това ми е новото колело, това ми е старото, което вече не го карам. Обичвам се да карам новото, защото малко не мога, ето и новото, но е дигната сталката, аз не стигам, никак не стигам. Стигам малко на пръсти само ето те. Не знам как да стигам, много малко звучи. Нека да ви покажа горе с рибовите дървета. Ето, така. Май забравих да ви покажа една градинка с старло. С старлото. Ето го тарлото. Тук статуйка тарло. Той... Добре, мислех, че баба Златка е била стъшо. Така. Тук имаме лайки, но не са пораснали. Тук е една жабка, която носи черешки ли са? Какво е? Ето я. Носи. Тук е една топчица. Чакайте. Ето е топчицата. Тук още заешки уши. И пак безцветно растение. И заешките уши са безцветни в Майнкрафт. Също после ще правя видео на Майнкрафт, но няма да е днес. Ето тук. Сега ще се качим горе. Ето тук. Имаме стълбички. Има пеперутка. Не знам дали я виждате. Ето я. Някъде. Не знам къде е тази пеперутка. Тук трябва да внимавам. Ето. Около мен се върти. Около мен. Така, тук имам цветенца. Дет много обичат пчелишките да събират прашец от тях. Тук имам маса.
дърва. Ето тук е този навес, дет там показах дървата. Май това ще бъде видеото. Само да отида на извън двора да ви покажа там какво имаме. Значи тук по стълбите си внимателно, защото таблета, с който снимам, е направо щупен. Ама учудващо е как още работи, защото много е щупен в края. Значи, аз държа сега таблета ми с една ръка, трябва много да внимавам. Така. Тук имаме орехово дърво. Тук, т.е. има орехово дърво. И тук котенцата ми Сивчо и Рио. Ето тук са отиват тук на някъде. Сега не знам къде са въобще. Когато се появи Сивчо, котето ми, ще правя с него видео и с Рио също. С двете, или ако Рио го няма, а Сивчо е тук, ще правя видео с Сивчо, ако ги има двете, с двете, и ако го няма Сивчо, ще правя видео с Рио. И Рио го има де. Това ще е видеото. Ето. Това ще е видеото. Тук показах ви всичко. Да, това ще е видеото. И завършва с старлото. Ето, това ще е видео.